Текирдаг, перлата на Мраморно море, разположен близо до България, което го прави привлекателно място за туризъм, а водите на Мраморно море допълнително изкушават. Родосто или Текирдаг е град в Република Турция, източна Тракия, на 19-то място по големина в страната, разположен на северния бряг на Мраморно море на 135 км западно от Истанбул. Градът е административен център на вилаята Родосто. Населението на града е около 205 000 жители. Градът е основан през архаичната епоха. Много автори смятат, че планината, обграждаща от север залива на Родосто, днешната планина Текирдаг, е прочутата свещена планина на траките, за която говорят много антични автори. През византийската епоха се появяват и други две гръцки имена на града – Родосто и по-популярното Редостос. Византийският писател Прокопий Кесарийски пише, че император Юстиниан Велики в 6 век възстановява и огражда със стени пострадали от варварските нашествия град Редестос, който има добро пристанище за морски дела. В 813 година градът е превзет и разграбен от българския хан Крум. През 11-12 век Родосто има обширна градска площ, непрекъснато следващи полета и многобройни лузя. През 1206 година градът е превзет и разграбен от войските на цар Калоян, но скоро е възстановен. През османския период градът е наречен Текфур Дак, което означава византийски император. В разговорния турски език името се променя на Текирдаг, сива планина, и това име се приема за официално след създаването на Република Турция. През 1912 година по време на Балканската война за кратко е бил и български, а през 1919 година градът е гръцки, но след гръцко-турската война е върнат отново на Турция. Тогава почти цялото християнско население го напуска. На Кея, покрай Мраморно море, има десетки рибари с лодки и рибни ресторанти. На няколко места пък из града могат да се видят запазени стари сгради, съхранили духът на отминалото време и запазили историята на един живот. Текирдаг е известен с анасоновата си ракия, черешите и прочутите кюфтенца.